Аз съм Петър Атанасов. Ролята ми в този проект е да проектирам и да правя информационните системи. Аз съм Наталия Енева. Ролята ми в този проект е да събера максимално количество информация, която се отнася за живота и делото на брата Шкорпио в Варна, Варненския район и някои места в Североизточна България, свързани с тяхната дейност. Какво е името на проекта? Непознатите брата Шкорпио. Варна е град пряко свързан с живота и дейността на чехите Карел и Хермен Шкорпио, основоположници на българската археология и музейното дело в страната. Но за многото гости, туристи, посетители на града, делото на двамата братя е малко известно. Основната причина за това е, че голяма част от културното им наследство се намира на страниците на академичните издания, в музейните библиотеки, архиви и фондове, където достъпа на обикновения посетител и читател е ограничен. Отделно, че младите хора са свикнали с лесния достъп до информация. Точно за това сме избрали такава концепция на тази експозиция. Достъпа до съществената и богата информация ще става чрез прочитане на тези QR кодове. Тогава на потребителя ще му се отваря цялата необходима и много по-богата информация. Варненското археологическо дружество. Роден през 1859 година, завършил физико-математически факултет в Прага. Придворен фотограф Карел Албрехт, но няма име. Искаш ли да направим една анкета отвън? Да. Да срещнем 10 човека и да видим от 10 човека колко познават братя Шкорпио и дали са чували за тях. Тези двамата в униформите. Мисля, че Наталки на този етап е най-добре да ги цифровизираме тези работи първо. Общо имаме над 20 метра експозиционна площ на всеки един от кубовете. Всеки куб сам по себе си става отделен раздел на, даже отделна изложба. Примерно, куб номер 1 Аладжа манастир и Варненското археологическо дружество. Куб номер 2 проучванията на Плиска и Преслав, защото това са, нали, важни емблематични места в българската история. Куб номер 3 другите им интереси в областта на природните науки. Геология, геофизика, хидрология, пещерняшеството, всичко това и дори, доколко се спомням, нали, има от видове, които те са открили, и растителни, и животински. Това е базата, за която говорим като концепция на физически пространство, как изглежда изложбата. Тези модули много лесно се разгубяват, пренасят, изгубяват на ново място. И това ги прави подходящи за използването им в други публични пространства, в изложбени зали, търговски центрове и университети. Готово. Тези кубове всъщност са физически портали към виртуално съдържание. През 2018-2019 година се навършват 160 години от рождението на Хермен и Карел Шкорпио. Какъв по-добър повод да си припомним отново за техните заслуги и да ги почетем? Да затваря.